Тема с продължение. Гръцките търговци изпразниха складовете за дърва за огрев чак до София. Най-ниската цена за кубик край столицата е 70 лева. На фона на масовия износ на двойни цени за Гърция, останаха ли евтини дърва у нас и къде, провери Радо Домусчиева. Добър вечер! Добър вечер! Намираме се в един от големите складове за дърва в София, край Илиянци. Както виждате, склада зад гърба ми е почти празен. Причината е гръцката офанзива за български дърва. Вчера ви показахме каква е ситуацията в граничната гръцка община Серес. Складовете там масово са пълни с български дърва. Гърците възнамеряват да се отопляват основно с български дърва, затова плащат двойно повече от българите. Тук в момента дървата се продават за 70 лева за кубик. Собственикът на този склад, в който се намираме, отказва да продава на гърци, както и отказва да зарежда склада, докато не паднат цените. Той настоява категорично правителството да въведе мораториум върху продажбата на дърва за огрев за Гърция. Собственикът на този склад казва, че в момента цените са изкуствено надути. Категоричен е, че ще започне да зарежда, когато гърците спрат да купуват. Според мен най-добрият вариант е да се наложи едно вето, да се спре този износ за дървесина към Гърция, защото не е нормално да оставяме българския гражданин или българския народ на студ. Още повече дървата в Гърция се продават на тон. Виждал съм го с очите си, натоварвайки тира с дърва, минават на водоноските, поливат го с вода. Дървесината е изключително хигроскопична. Заминаваме и отиваме в Гърция и продаваме вода. За да проверим за къде пътуват повече дърва, с горските от Самоков заставаме на пътя на дървесината. От Ихтиман през Самоков за Дупница и Кулата. Първият спрян камион кара дърва за целулоза. Тук е описана с коя контролна горска марка пътува дървесината. До тук билета му е изряден. Колко минават камиони за Гърция, толкова минават и за местното население. В Самоков още могат да се купят дърва по 65 лева. Отиваме на проверка и в Ихтиман, другия сериозен източник на дървесина. В полето 2 тира товарят чамов материал. Пред полицията е задържан браконьерски товар за огрев. В нашото горско има практика само за местно население си кара. 50. Само за отоплението на 18-хилядна община като Ихтиман за сезон са необходими 20 000 кубика дърва. При тази цена приходите са 1 милион лева. А ако изнасяш на двойна цена за Гърция, за това попитахме данъчните има ли основания да се намесят. Те документално може да изписват дървесината за Гърция, а да я реализират България. Това е една от схемите за неплащане на данък добавена стойност. За това данъчните заявиха, че са готови да започнат проверки на складовете за дърва. Както видяхте в репортажа, българският търговски гений е на път да бие дори гръцки и да измисли начин да продава колкото се може по-скъпо. Но да се върнем на опасностите. Зимата тук в този склад имаше списък с 147 чакащи за дърва. С предимство се продаваха на майките с деца и на възрастните. За да не се повтори тази опасност, би трябвало държавата да се намеси според много от търговците на дървен материал. Те си задават въпроса защо при положение, че 75 на 100 от дървата за огрев се продават от Държавния горски фонд, държавата до сега не се е намесила. Трябва да припомним, че само през януари държавните горски предприятия продадоха 100 000 кубически метра дърва за огрев заради кризата. Благодарим ти.